стигаме артилози. Ето работят хората, много работят. Страхотни са. Какво сме намерили тук до момента? Много неща. Какво? Къщчета, монети, различни накити, гривнички. Признаха си. Вчера сте взели аванс, така ли? И днеска някои празнуват, други бачкат. Да. Няма как, нали? Да. Така ли то? Трябва да се празнуват. Трябва и да се празнува, трябва и да се работи, нали? Да. Колко ви беше аванса? Стотина лева. Купонясвахте ли сме? Малко. Какво значи малко? Малко удари ми по... И на това слънце днеска. И на това слънце днеска. И си бачка, не ни пречи въобще слънцето. Да. Ще успеете ли с графика? Да, ще успеем. Благодарение на магистралите ние можем да покажем и да проучим, защото това може да се седи така още 100 години. Ако не правим магистралата, нямаше да го проучим. От всичко Така че трябва да се направи реклама. Благодарение на това, хем строим пътища и хората пътуват бързо и безопасно, хем проучваме историята и я показваме за поколенията. Можем ли да кажем, че следващия път, когато отидем в Лувъра и от тук ще занесем нещо? Чак от тук мисля, че не. Не. То вече има някаква договорност да бъде направена много голяма изложба с изобщо материалите по магистралата. Да. Благодаря ви от сърце и лека работа. 250 км близо след като тръгнахме от София.